Господине Марешки, добар ден. Вие во Бугарија сте познати како еден од најдобрите бизнисмени. Меѓутоа сега решивте да се кандидирате за председател на Бугарија. Зашто го направивте тоа? Кој беше вашиот мотив? Добър ден на вас и на вашите зрители. Реших да се кандидатирам за президент на България, защото като български свободен гражданин и бизнесмен през цялото време залисан в работата за изграждане на своите фирми, за създаване на семейство, за образование на децата си, пропуснахме хора, които нямат никакви морални качества да завземат властта и в момента да се гаврят с целия български народ и бизнес и с българската държава, да ни ограбват постоянно и да карат по-голямата част от народа да живее супер бедно. Реших, че е дошъл момента, в който вече трябва да дадем всички наши сили и средства, да съберем всички честни, почтени български граждани, истински български патриоти, за да изхвърлим букука от ръководството на българската държава, да си върнем държавата на българските граждани, за да може да изградим такава, каквато всеки един българин мечтае, една истинска, просперираща, красива, добре устроена държава с едни усмихнати, спокойни, удовлетворени, щастливи хора. Може ли малко повеќе да ни кажете за вашата програма? Што е тоа што би го направиле прво доколку бидете избран за председател на Бугарија? Обикаляйки страната, всички хора се жалват от различни видови грабежи. Един от грабежа в горивата, един от грабежа в лекарствата, грабежа на полицаите, ограбването на полицаите и даването, ние им осигуряваме възможности на тях и на лекарите да могат да извършат своята дейност в полза на българския народ. И затова, понеже проблемите са безкрайни и са навсякъде, ние се концентрирахме и изкарахме есенцията, откъде всъщност идват всичко това. И първата дума, която е комплексна за всички тези проблеми, които са създадени в България, това е корупция. Корупция в най-високи размери, корупция, по която сме номер едно в Европа и заради това сме най-бедни в Европа. Корупция, срещу която трябва да се борим и всъщност това е нещото, което слагаме на първо място. Корупция, добавяме картели, контрабанда, монополи и така нататък, но всички тези неща след това, те се създават само от корупция. Някъде трябва в държавата да има корупция, за да допусне някакъв картел да бъде създаден. И хората напитат, добре, как ще се борим срещу това нещо. И ние не само казваме как, а ние го показваме, като преди още да се кандидатирам за президент. Аз съм повел битка с картела в лекарствата, вече и от една година с картела в горивата. Тоест пътя не е труден, въпросът е да тръгнем по правилния път. Как става това? Като съберем истински почтени хора. На първо място трябва човек да е възпитан, почтен, истински патриот и след това към всичко това задължително трябва да бъде и професионалист в различни области. Аз съм професионалист в някои области, но има много други българи, които са професионалисти в други области и също така са почтени български патриоти. Идеята е ние да съберем заедно на едно място и да се противопоставим на корупцията, картелите и контрабандата. Ја спомнавте сега борбата со картелите. Јас предадам тука прочитав една приказна која што не е многу позната во Македонија, тоа е вашата лична борба против нафтините картели во Бугарија. Очигледно таа битка ја добивате. Може ли повеќе да ни кажете за тоа? Да, наистина картела в горивата е може би най-големият проблем в България, защото чрез този картел най-мащабно се ограбва българската държава, българския бизнес и българския народ. По наши изчисления, всяко българско семейство за предишния мандат за мандата на сегашния президент е ограбено с минимум около 5000 лева. Примерно нашия бизнес е ограбен с между 800 хиляди и 1 милион лева за този мандат и с мълчанието, което имат всички политици, защото освен мене нито един, и то не като политика, като бизнесмен и общественик, нито един човек, било то министър, депутат, президент, нито един не само, че не е направил нищо срещу картела на горивата, но дори не се осмелил да говори срещу него. Така че аз съм повел тази битка с идеята тези пари по наши изчисления между 10 и 15 милиарда лева за един президентски мандат, които са ограбени от този картел, да бъдат върнати в българския народ, в българската държава и в българския бизнес. И по този начин считам, че
Нашата държава, която иначе е като Божи дар с 4 сезона, с планини, с зимни курорти, с море, с летни курорти, с минерални извори, с термални извори, връщайки тези пари от картелите, които ни ограбват, аз считам, че тя може да бъде истинския рай на земята и може би най-красивата и най-бързо проспериращата държава в Европа, защо не и в целия свят. Како што кажавме, вие сте човек кој доаѓа од бизнисот. Може ли да ми кажете како ги оценувате економските односи помеѓу Македонија и Бугарија? Доколку бидете избран за председател, што би сториле во таа насока? Аз мисля, че икономическите отношения между България и Македония се развиват добре. Аз лично като човек, занимаващ се основно в сферата на лекарствата, контактувам с един от, може би, най-големия производител на лекарства в Македония, Алкалоид. Ние сме в прекрасни отношения и като хора, и като бизнес. Мисля, че те същото биха казали и за нас. Считам, че просто като близки държави ние трябва да полагаме усилия тези добри наши отношения в бизнеса да се развиват още по-широко в интерес на двата приятелски народа и на двете приятелски държави. Бугарија практично беше првата земја што ја призна независноста на Македонија. Како денеска ги оценувате политичките односи меѓу двете земји? Знаеме дека има и успони и падови. Како ги оценувате вие? Што исто така би направиле за тие политички односи да бидат на едно ново повисоко ниво? Признаването на Македония може би е една от малкото истински силни постъпки на ръководителите на държавата през последните години. Напълно подкрепям един такъв жест, но считам, че в последствие заради различни, по-скоро някакви личностни отношения се стига и до тези спадове, за които споменахте. Ако аз стана президент, ще работя за това отношенията ни да бъдат само на едно положително, високо, добросъседско, приятелско ниво, защото нашите народи няма какво да не дели и просто трябва да си спазваме международните правила, международните договорки и да живеем добросъседски и приятелски. Се едно вака по-лично прашање, вашето интимно или лично очекување од овие председателски избори, имате ли предпоставка каде ќе стигнете, колку гласови очекувате? Што очекувате од оваа председателска трга? Аз мисля, че всички български граждани или по-голямата част от българския народ се отвръщават от политическата ни класа, от политическия картел, който всъщност ни направи най-корумпираната и най-бедна държава в Европа и че в момента отвращението се засилва от това, че вместо да се съобразят с явните очаквания на хората за нещо ново и за някаква промяна, те решиха да продължат гаврата с чувствата на българския народ и ни предложиха само фигури, които са били депутати по 15-20 години и ясно, че не са направили нищо добро за българския народ. Затова аз очаквам едно тежко наказание на истинските български патриоти срещу корумпираната политическа класа и може би ще има балотаж, като вече не съм сигурен дали моят опонент на балотажа ще бъде кандидата на ГЕРБ или на БСП, но при всяко положение, който и да е той, смятам, че след балотажа България ще има един истински свободен човек за президент в мое лице. Изминатите 2 години Бугарија, Македонија, меѓутоа и регионот беше запатен со една голема безбедносна криза, и тоа е мигрантската криза. Сега најавите се дека набрзо не очекува голем втор мигрантски бран. Како Бугарија, меѓутоа како и другите земји од Балканот треба да реагираат за најдобар можен начин да се справат со овој предизвик? България и Македония не са изнасяли революции и в този смисъл не са спомагали за създаването на мигрантски проблем. След създаването на този проблем пък не са канили мигрантите като добре дошли в Европа. Така че считам, че не ние трябва да носим последиците от игрите, които си имат големите държави по света. И същите тези големи държави, които са създали тези проблеми, трябва да си поемат, те са и по-богати, да си поемат този мигрантски поток и да се погрижат за това той да не създава проблеми в Европа. В този смисъл, специално за България, аз абсолютно ще устоявам България да защитава своите граници и нито един човек да не може да премине нелегално през
през тях и да се настани незаконно на наша територия. Не само това, считам, че вместо създаване на бежански центрове, в България трябва да бъдат създавани затвори за корумпирани политици. На същите тези безлюдни места, където искат да настаняват бежанци, които 100% в последствие биха създали проблеми на България и на българския народ, там трябва да настаняваме наши корумпирани политици, за да могат да видят как живеят нормалните хора и да се поправят. Господин Марешки, ви благодарам за ова интервју, ексклузивно интервју за телевизија Нова и ви посакувам много успех на председателските избори. Аз също съм благодарен за вашия интерес и искам да пожелая, да използвам това интервю, да пожелая на македонския народ и държава също просперитет, добро бъдеще и преди всичко да са живи и здрави македонските граждани.